Малък светопрозорец, малък не и за мен, щото през него виждам отново пак светлия ден. Казаха ми, живота ти свърши, млад си още, но съдба ритнаха ме през краката, блъснаха ме на земята и ми закопчаха ръцете зад гърба. Ритнаха ме през краката, блъснаха ме на земята и ми закопчаха ръцете зад гърба. Малък светопрозорец, малък не и за мен, защото през него виждам отново пак вярата в мен. Делото ми мина по бързата процедура с двама-трима купени свидетели. 5 за господина, 3 за прокурора и 20 години за мене в затвора. 5 за господина, 3 за прокурора и 20 години за мене в затвора. Малък светопрозорец, малък не и за мен, щото през тебе виждам отново надежда за мен. Тук мракът царува, тук всичко е страх и само когато сънувам, мога да избягам от този ад. И само когато сънувам, мога да избягам от този ад. Малък светопрозорец, малък не и за мен, щото през тебе виждам отново пак вяра за мен. Отново пак надежда за мен. Отново пак светлия ден. Взехте ми всичко, поробихте душата, за какво живея, май не знам, но оцелявам, воден от мечтата, че някой ден ще си върна свободата. Но оцелявам, воден от мечтата, че някой ден ще си върна свободата.